Здравейте, вие сте с предаването, което не вреди на околната среда, социална мрежа, изводещата, която си хвърли отпадъците само в кофите, Милена Яниска. Вчера се възмущавах от хората, които не постъпват като мен. Днес разбирам, че съм изостанала. Защото се оказа, буклукът е новата ни национална гордост, изразно средство, разменна монета, жаргон, химн, награда и наказание. Фактите са категорични. Ако протестираш срещу системата, блокираш я посредством буклук. Ако искаш да научиш някой да паркира по-добре, старателно поставяш торба с буклук върху предното му стъкло. Ако си борец за справедливост и счетеш, че някой притежава незаслужено хубав автомобил, твоите отпадъци върху неговата кола допринасят за равенство в обществото. Ако пък си влюбен и искаш всички да знаят това, написваш буклук с маркер върху колата на любимия си. Ако си в депресия или се криеш от лошите, обграждаш се с буклуци. Или обратното. Ако преливаш от любов към ближния и искаш да покажеш принадлежност, поставиш своят буклук към общия. По-бързо, отколкото очаквах, се сбъдва вчерашната ми прогноза, че ще започнем да живеем сред буклуци и като такива. Напред към темите и гостите ни днес. Социална мрежа очаквайте. Кои са неписаните правила на успешната дълга връзка? Консултантът по позитивна психотерапия Станислава Азова Ава за отношенията в двойката. 17 национални програми ще подпомагат модернизирането на българското образование. Част от мерките са мотивиране на учители, прилагане на иновативни методи за преподаване и отваряне на училищата към други институции. Как ще се случи това на практика? Дискусия в студиото. Българското детско кино отбелязва нов възход с тинейджърския филм «Смартфонът беглец». След успешното му представяне на фестивала в Кан и други престижни конкурси от 8 февруари, лентата тръгва по кината в България, Австрия и Швейцария. Предпремиерно вижте интервюто с актьорите Симеон Филипов и Матей Генчев. Социална мрежа. Всеки делничен ден от 15.30. Отново по темата за ерата на разводите, в която продължителните и успешни бракови връзки приличат на музейни експонати. Какви са тайните на тези съюзи и какво правят хората, които участват в тях, които все пак успяват да закрепят дълго и успешно партньорство? Станислава Азова Ава ми е на гости. Добре дошла. Добре, заварим. Както всеки вторник. Да, зрителите, които искат да се свържат с нас и да коментират или да зададат въпроси по темата, 0889-48-03-0889-48-05. Срещаш ли още хора в дълга щастлива връзка? Имаш ли такива познати или клиенти? Имам клиенти, които наистина се опитват да запазят връзката си и така доста отговорно правят тази крачка да бъдат консултирани от специалист. И има много интересни техни осъзнавания, защото всъщност в този процес, в който аз ги водя или който иде мой колега, всъщност те разбират какви са техните грешки, как стои това отстрани, т.е. как изглежда отстрани. Защото в момент на афект, в момент, в който те двамата са в конфликт, нито един от двамата може да излезе малко настрани и да види какво се случва в този момент и така малко да се върне назад, за да види какъв е този модел, който тя в този момент. Добре, Ава, ще продължим веднага след брифинга на ГЕРБ, който започва на живо сега. Добре дошли. Както винаги се стремим да отговорим бързо на твърденията на опозицията. Надяваме се и нашите отговори да бъдат своевременно и да ги вземете предвид при отразяване на позициите на всички парламентарни сили в българския политически живот. По отношение на твърденията в пресконференцията на госпожа Корнелия Нинова, можем да заявим, че те не ни изненадват с това, че са неверни твърдения, не ни изненадват с това, че има множество и правни, и логически спекулации. Неприятното е, че започва очевидно осъществяване на стратегия на Българската социалистическа партия за компрометиране на предстоящите два изборни процеса, тези, които са за избор на представители в Европейския парламент и тези, които са за
представители и органи в местната власт и местното самоуправление. Нищо вярно не представи на вашето внимание госпожа Корнелия Нинова и колегите, които и помагаха в това изложение. Напротив, изложението беше в голяма степен правно абсурдно и въобще не кореспондираше с статута на внесените законопроекти по отношение на изборния кодекс, както и с направените предложения. Ще започна първо с това, отнемат ли се някакви права. Никакви права не се отнемат. Машинно гласуване е имало досега и ще продължи да има. Още преди този кодекс, който ние условно наричаме кодекса на Мая Манолова, който е приет, който е обнародван на 5 март 2014 година, и в предния кодекс имаше машинно гласуване и започна първоначално неговото експериментално прилагане, след това прилагане с отчитане на резултатите. Този процес продължава. Казусът, който би следвало да се обсъжда на второ четене от Народното събрание, е само и единствено по отношение на обема, на броя на машините. Госпожа Нинова казва, този закон трябва да се спазва. Да, госпожо Нинова, но как да се спази, не запита Централната избирателна комисия, как да изпратим машини в дипломатическите и консулските представителства, как да изпратим машини на корабите, как да изпратим машини в подвижните избирателни секции. Този въпрос и тези проблеми не са повдигнати от ГЕРБ, макар ние да внесахме законопроекта заедно с колеги от други парламентарни групи. Този въпрос е повдигнат от експертите, от постоянния централен изборен орган. Тя твърди, че всички експерти били единодушни, че машините са панацеята за изборния процес. Напротив, аз ще припомня дългогодишното становище на професор Михаил Константинов, който казва, че ние имаме сериозен проблем с машините, не само с оглед на тяхната доставка и цена, а с оглед на сертифицирането и верификацията и на тяхния софтуер, и на процедурата по отчитане и вписване на резултатите от машинния вод. Не ние, а ЦИК констатира, че при предходните гласувания с машини има случаи, поне 10 случаи, в които са загубени флашките. Аз досега в дебата винаги съм повтарял на вашето внимание, че машините биха били един икономичен процедурен способ за отчитане на вота, стига да не беше уредбата така както е установена в изборния кодекс, да имаме пак повторно броение на разписките за машинното гласуване. Тоест на практика имаме две изборни фази. Хем гласуване с машина и отчитане електронно на вота, хем след това секционните избирателни комисии преброяват разписките от машината, като бюлетини ги броят и ги вписват наново в протоколите за проведения избор. Така че машините не пестят време. Машините не премахват риска от манипулация на вота, ако такъв има в секционните избирателни комисии. По отношение на твърдението за два протокола и за това да остане само един, за да се увеличи възможността за достоверност на волята на секционната избирателна комисия. Ние вероятно бихме подкрепили, след дебат, вероятно бихме подкрепили едно такова предложение, най-малкото за да премахне съмненията. Да, това ще затрудни значително работата на секционните избирателни комисии, ще представлява допълнителна пречка за тях, ще наложи повече време от приключване на изборния ден до тръгване
съответно за Общинската избирателна комисия или за Районната избирателна комисия. Но да, след като има такива виждания, ние сме склонни да ги обсъдим и винаги сме били склонни за това. Особено впечатляващо беше твърдението на госпожа Нинова, че ще направят искане за избор на състав на нова Централна избирателна комисия. Уважаеми колеги, дебело подчертавам, че ние не повдигахме този въпрос, за да не оставяме в обществото каквото и да е съмнение, че търсим конюнктурно решение, което да е в полза на управляващите. Да не каже някой, да, ви искате смяна на сегашния ЦИК, който има зад гърба си опит на един мандат. Вие искате смяна на Централната избирателна комисия, за да имате по-добро положение, привилегировано положение през следващите два избора. Затова не поставяхме този въпрос. Искам да посоча и следното. По този изборен кодекс е правен един единствен избор на Централна избирателна комисия. Това е избора, който беше проведен през март месец 2014 година по правилата на този кодекс. Вие си спомняте, че в тази процедура доминираха представителите на тогавашното управляващо мнозинство. Ние никога не сме изразявали по какъвто и да е начин отрицателно становище в тази връзка. Ние оспорвахме тогава процедурата във връзка с иновацията, която внесе госпожа Мая Манолова по отношение на така наречената президентска квота в тези избори. В правилата, които разписа 42-то Народно събрание, по настояване на госпожа Манолова, отсъстват правила за публичност на публичен подбор и публично изслушване на кандидатите от президентската квота. Какво направи тогашния президент Росен Плевнелиев? Той изпълни симетрично правилата, такива каквито бяха и за парламентарната квота, за да няма никакво съмнение, че той ще издаде укази за кандидати, които не са били съответно публично обсъдени и публично изслушани. Предполагаме, даже вече от един час, имаме дълбокото убеждение, че тези изявления на лидерката на Българската социалистическа партия целят да подрият изборния процес. Чрез една нова, неподготвена, нестикована, некомпактно и организационно встъпила в правомощията си нова Централна избирателна комисия. Опозицията търси провокации, опозицията не търси честни избори. Ако искаме честни избори, би следвало да делегираме доверие на сегашната ЦИК, впрочем, която е провела множество избори до сега, впрочем и такива, и които ние не сме печелили. Но да разчитаме на обстоятелството, че тази комисия има опит. Да, ние имаме много резерви по отношение на работата на Централната избирателна комисия. Да, ние също бихме искали да се ползваме от новото положение и да увеличим квотата си в ЦИК, защото вече сме управляващи. Но заради политическата целесъобразност и заради честността не сме поставили на въпрос това. Ще ли да уведомят колегите Венецианската комисия? Юристите от Народното събрание бяхме преди две седмици на парламентарна асамблея на Съвета на Европа, където изслушвахме доклад на Венецианската комисия. Нашия проект не е крит, по никакъв начин не е бил
укриван от Венецианската комисия. Не чухме нито една забележка от Венецианската комисия за, за изборния процес в България. Напротив, малко преди това, в зимната сесия, беше приет изцяло положителен доклад за изборите, които са проведени в България от 2017-2018 година. Така че ние не възразяваме срещу това. Смятаме, че като управляваща политическа сила отговорно следваме европейските стандарти в тази връзка. Спекулира се, тъй като стана дълго изложението ми, спекулира се с предложението на колегата Анна Александрова, което предложение предвиждало не знам какво отнемане на права и свободи на българските граждани. Това или е неграмотен прочит на предложенията, или колегите, които са се опитали да ги четат, нищо не разбират от изборен процес. Не искам да продължавам в тая линия и в тая посока, но ще кажа следното. Колегата Анна Александрова внесе тези предложения по мое настояване. Тоест аз препознавам предложенията и лично се персонализирам с тях. Тези предложения са резюме от работата ни по измененията в административно-процесуалния кодекс. Както си спомняте, ние съществено променихме множество от правилата за родовата и местната подсъдност в административното производство. Да, тези промени би следвало да се отразят и спрямо изборното производство, защото то винаги е част от общото административно производство. Затова в резултат на едногодишната ни работа по административно-процесуалния кодекс, ние възприехме и становището на пленума на Върховния административен съд и сме го отразили в тези няколко предложения, в които по никакъв начин не се ограничава правото на обжалване. Напротив, уважаеми колеги, правото на обжалване се облекчава, то се довежда по-близо до съответния район, до съответната избирателен район. Това би облекчило жалбоподателите да осъществят своевременно своята защита в едно кратко време. Съвсем неправилно се интерпретира и се твърди, че имало някаква новост по отношение на решенията на обжалването на решенията на Централната избирателна комисия, за които не е постигнато изискуемото от закона мнозинство. Уважаеми колеги, това е традиция в българското изборно право, включително тази традиция се продължава и от кодекса Мая Манолова. Когато няма постигнато изискуемо мнозинство в ЦИК, Върховният административен съд връща решението, казуса отново на Централната избирателна комисия за образно казано второ обсъждане. Ние сме предложили облекчено правило именно за нуждите на това второ обсъждане, за да може да се стигне до решение. Защото липсата на решение от Централния изборен орган по никакъв начин не помага на спорещите страни и не решава казуса. Тоест, опитали сме се да осветлим една правна нула, която вече да бъде запълнена с реална воля на изборния орган. И тук никой не брои мнозинства. Ние и при обикновеното мнозинство в ЦИК нямаме мнозинство. Тоест пак никой не търси специално преимущество. Връщам ви и на това. Били натварени обикновените административни съдилища. Ами, на изборите, които предстоят за местна власт, кои административни съдилища гледат споровете като първа инстанция? Ми пак ги гледат същите административни съдилища, които покриват.
Уважаеми зрители, видяхте част от извънредния брифинг на ГЕРБ. Сега социална мрежа продължава с темата, която обявихме преди началото, с моя гост, който идва всеки вторник при мен, психологът Станислава Зова-Ава. Темата ни е за неписаните правила на дългите връзки, успешните дълги връзки, които заедно с теб сега ще се опитаме да напишем. Ако искате да се включите и вие към разговора ни, 0889483 и 0889485 са телефоните, на които можете да го направите. Понеже имаме по-ограничено време, така по-бързо ще минем през тези неписани правила, но като за начало, Ава, може би е хубаво, ти ще кажеш дали е така, в една двойка да има много ясни правила на отношенията. Да, така е. Това с правилата наистина е много голям плюс за отношенията, макар че когато в началото сме много влюбени и всичко е в една такава еуфория, тези правила стоят някакси настрани, т.е. договарянето на правилата, защото ние сме в един такъв, в една такава синхроничност, в която плуваме в тези води на любовта и всичко ни се случва много естествено, така много спонтанно, просто защото и двамата в тази връзка заради емоцията, която изпитват, те искат да прекарат повече време заедно и дават 100% от себе си, за да могат да се синхронизират с партньора си. След време, когато това вече малко чуми, така емоциите се поуспокоят и ние влезем в нашия вътрешен баланс, тогава е момента, в който ние наистина да договорираме нашите отношения, колкото и така има хора, на които това им звучи много грубо, много като бизнес отношения, но всъщност тези отношения, тези договориране на това, какво всеки иска и какво може да даде във връзката е изключително важно, защото се стъпва на една много ясна рамка. Тоест рамката на нашата връзка каква ще бъде. Какви са ни правата и задълженията? Ли е това? Какво може и какво не може? Този първи, на тази основа трябва да бъдат сложени нашите ценности. Кое е ценно за мен и кое е ценно за партньора. Защо и в тези ценности трябва наистина да бъде изказано всичко, защото в последствие, ако тези ценности не са уеднаквени или просто ние не знаем какво е ценно за другия, връзката ще се разпадне много бързо. Защото основните разминавания са точно на ниво ценност. Да, ние се променяме. Да, ние можем, когато сме се срещали, примерно преди 5 години, нашите ценности да са били едни, 5 години по-късно да са други, но имаме право да предоговорираме, защото ние се променяме. И ако ние знаем, че договаряме в момента, в който тук и сега, т.е. в този момент на мен са ми важни тези неща, на мен са ми важни да си имам своето лично време сама със себе си или с моите приятели, да имам своята кариера извън семейство, т.е. за мен кариерата е важна. Ако има момент, в който да говорим за деца, защото в един момент от връзката идва и темата за децата в някаква степен. Да, просто да е ясно дали този момент на децата идва по едно и също време за партньорите. Дали единия все още няма задръжки или пък въобще може да не иска да има деца, защото има и такива връзки. Има и такива партньорски отношения, в които деца не се появяват така или иначе. Но всички тези неща трябва да бъдат ясно заявени от всеки един от партньорите. Т.е. без какво аз не мога да живея по принцип. Добре, това как се случва? Сядаме на една маса с списък, договори се подписваме. Или негласно се наместват нещата? Негласно или не е добре да се намесва, защото негласно никога не се намесват, не се намесват нещата. В един момент започва да има, заради тези негласни споделяния, започва да има много големи недоразумения. Да. Така че е добре да се говори. Сега, дали партньорите ще решат да седнат на маса наистина и да си напишат ценните неща за всеки един от тях и да си ги изкажат и след това да се подпишат? Да. Подписването, когато сложиш подписа си под един документ, то е доста. Тогава поемаш отговорност наистина за това, което си написал там, което си заявил, така или иначе. И то придава допълнителна тежест. Но в крайна сметка е добре всеки един от партньорите първоначално сам да седне и да си изясни сам за себе си какво му е ценно и след това да го сподели с партньора. И всъщност комуникацията е една изключително важна част, за да може връзката да се развива заедно с нас самите, т.е. с партньорите. Добре, Ава, много ти благодаря. За съжаление, приключих. Ми да, това е първото правило, с него изчерпахме всичко. Който разбирам, шегувам се. Аз предлагам следващия вторник да направим продължението да, на темата. Уважаеми зрители, още по темата следващия вторник в социална мрежа. Сега следват новините с Яна Моисеева и после продължаваме.